изрази съжаление, че изтеква такава информация. Не би трябвало това да се случва, да изтича информацията, тъй като, казвах го вече, Украина е във война, президентът Зеленски е върховен главнокомандващ, той представлява интерес за противника, той е изключително ценен гост навсякъде, където реши да отиде и успее да отиде. Самия факт, че има възможност, все още се надяваме, че тази възможност ще се реализира в бъдеще време да дойде в България, това би било едно изключително високо признание за ролята на България в подкрепата и за Украина в тази несправедлива, непредизвикана по никакъв начин война, която започна Русия срещу нея. Той може да реши да постави някакви допълнителни искания, които ние ще разгледаме стриктно в съответствие с законите и процедурите. Самото изтичане на информация вече е предпоставка, ако е имало планирана такава визита, тя да бъде отменена.